Велико за народни танци и ще изпълним кюстендилската, челеуни и дайчулкура. Любителски. От колко време започва? Аз лично играя от дете, но по принцип в баядери съм от 5 години. Помагат ли, кажете сега, за хликата народни танци? Помагат за всичко, за настроение, за самочувствие, за тонус, за абсолютно всичко и да обикнеш най-вече българ. Ето, че нашият велкър на вал приближава с много работиме. Ще дойде ами, с помощта на семейството, аз лично съм с 3 деца, така че съумяваме да се справим с всичко. Когато човек има желание, помагат, винаги успява. Няма как. Вие присъствате на фестивала Танц за движението и здравословното хранене, плюс цял карнавал и фестивал на Росовия домат. Цялото име на днешното събитие посъдено, разбира се, Росовия европейски столица на спорта. Вече все повече и повече млади хора и всички българи се записват на народни танци. Много им харесват, дори вече започна да има и клубове с народни танци. Хоротеки, които са абсолютно пълни всеки път. На човек винаги нещо му е нужно, за да придобие самочувствие и така, нали? Но като нация ни отдавна имаме нужда да разберем, че сме нещо повече от нормалното. Трябва да имаме самочувствие, че сме българи, най-малкото което е, да спреме. Абсолютно. Младите все повече трябва да спрат да се занимават с глупости и таблети, както моите деца и всички останали, и да разберат за какво става въпрос. Защото ние, българите, все пак си имаме доста голяма история и трябва да сме горди от това. Ами аз искам да им кажа да се забавляват на днешния ден и всъщност не само на днешния, на такива събития, които са организирани с всички участници. Да се забавляват, да се гордеят с себе си и за това, че са българи и въобще да пазят традициите. Танците са удоволствие, носят много настроение, създават много хубави емоции, сполутяват хората, така че танцувайте!